Благодарим ви, че използвате FotoMe. Благодаря ви, че ще ме снимате. Моля, свалете шапката от главата си. Лицето ви трябва да е в червения кръг. Червения кръг. Да. Готови за снимка след 3, 2, 1. Не, чакай! Скъпа Лелю Луси, има много важна новина. Идваме ти на гости! Семейство Браун идват в Перу! Всички да се подготвят! Той идва! Ау, какъв красив кораб! Оля? Красив, силен и симпатичен. Като кораба си. Вола! Лелю Луси! Падингтън! Дойдохме! Лелю Луси! Страхувам се, че тя е дълбоко в джунглата, на някаква мисия. Никой не знае точно къде. Лелю Луси ме намери, когато бях мече. Сега аз ще намеря нея. Но джунглата е доста... гигантска. Трябва да опитаме. И няма начин да не оцелеете. От създателите на Падингтън и Падингтън 2. Ще бъде забавно. Ще ви покажа откъде съм. Всички искахме различна почивка. Реката не стана ли малко неравна? Очевидно, аз карам кораба! Падингтън в Перу. Добре дошли в Перу. 10 януари само в кината.